Ще изключиш. Днес ще ви представим една нова композиция на падащо легло в комбинация с хоризонтален и вертикален фладер. Вратичките са с спанки с плавно прибиране, с остъклена зона, чекмеджета с датски лагерни механизми. Свалянето на леглото е естествено лесно, защото са прецизно подбрани амортисьорите. Традиционните колани, с които можем да захванем завивките, възглавниците, вградено LED диодно осветление за четене и за декорация с по 3 спота. Вдигането е по същия начин толкова лесно, колкото и свалянето. Лампите могат да останат да светят, защото LED диодното осветление не нагрява и има трайност много голяма, между 50 и 100 000 работни часа. Благодаря за гледането.